Обличи се бързо, защото я атакувам. Слагай я ни гащи, айде. Дами и господа, ти ли си най-красивото момиче на Созопол? Примерно за някои хора може и да е вярно. Ти си уникална. Слушай, сега в момента сме тук с таф, за да ти подаря един таф, защото аз съм джентълмен. Благодаря. Имаш си гадже, подаряват ли ти тафове? Не, Подаряват ли ти рози? подаряват ми рози, да. Но не и тафове. Не и така. Аз съм различен, подарявам тафове, не подарявам рози. Слушай, машинки са. Чувала ли си за таф телефонни предизвикателства? Да. Звъни на Сана майка си и кажи, че се влюбила в бармана в Созопол и искаш да останеш да живееш тук. Ало, мамо. Тук има един барман. Ако се влюбя в него и остана да живея тук, А той откъде е той? е от Созопол. То там има ли местни хора? Де да знам, от Созопол каза, че И какво? и остана тук да живея. Е, Ще ти липсвам ли? Да, ще ми липсваш, независимо поради какви причини се разбира. Но ми се струва малко прибързано. Всичко наред ли има? Да, мамо. Добре, обичам те много, нали? И аз те обичам. Ти на колко си години? На 18. Време да се жениш, бе, човек. Тя майка ти е леко притеснителна, обаче Много ме обича просто. обича си те наистина. Да. Добре, според мен да дадем един тафи за майката, няма как са. А мен ми стана много интересно, какво е сложното с гаджето? Нека не коментираме. Няма да коментираме, добре. Заповядай. Благодаря. Не за гаджето, а за майка ти. За майка ми, да. Айде, чувствай се.